Възстановява се работата на детските ясли и градини от 22 май тази година, обяви здравният министр Кирил Ананиев. Това ще стане при ясни противоепидемични мерки. Кметовете трябва да създадат организация по откриването на яслите и градините и тяхното функциониране, добави Ананиев. Апелираме, ако могат, все пак децата да останат в къщи, призова министърът на образованието Красимир Вълчев и допълни, че не препоръчват на родителите, ако има друга възможност да пускат децата си на ясла и градина. Епидемията и опасността не са отминали. 38% са готови да пуснат децата си, но има голям процент, които се колебаят. Това е нашият апел, каза министър Красимир Вълчев.